Здравейте, аз съм Лазар, вие гледате Zoom, до мен е Милена от X-Factor. Много ми е драго да те видя, много си хубава, много си цветна. Как си, как се чувстваш? Доста добре, не мога да се оплача, вълнувам се доста. Какво ще пееш ти тази вечер? Мисля да го оставим като една малка изненада. Тази вечер ще изпълня една много моя любима песен, тя е на Pink Floyd и се казва Wish You Were Here. Ashes for trees, forever a cool breeze, cold comfort for change. Ти как мислиш, че се представяш до момента в X Factor? Какви са отзивите изобщо на хората, приятели? Аз изживявам една много красива емоция на тази сцена, затова съм доволна от цялото преживяване, цялото приключение, така да го наречем. Цялото ми семейство е супер гордо с това, което правя в момента, всичките ми приятели. Тъй че смятам, че наистина има причина да съм тук и просто въпросът е да почерпя колкото се може повече, тъй че съм доволна. Кога за първи път ти си целуна с момче или с момиче, както си? В детската градина. Ама говоря за целувка с език, първо да се уточним, защото всеки с тия градини. Като бях на 15, мисля 16. Да, като бях на 15-16, нещо такова. Екстра, добре, няма да питам за повече детайли, беше много драго и ти пожелавам успех. Мерси!